Изключително важни и интересни теми с Никола Янков, управляващ съдружник на Експат Капитал. Първа тема е 300-400 милиона държавни ценни книжа, емитирани от правителството. Втора тема е Либра, валутата на Фейсбук. И разбира се, ако стане време за това, че ФЕТ и Европейската централна банка предвиждат тази седмица дори да продължат с количествените улеснения, с сваляне на лихвите. Първо, с две думи, как така България, извинете, която има 3 милиарда бюджетен излишък, емитира на пожар 300 милиона държавни ценни книжа? Всъщност няма нищо странно на държава да има и излишък, и дълг в същото време. Въпросът е за какво става въпрос и за какво са необходими тези книжа. Дали за текущо финансиране на някакъв недостиг в бюджета, който ще бъде наваксан до края на годината, или т.е. касов недостиг, временен, или става въпрос за инвестиционни проекти, т.е. тези пари ще бъдат изхарчени за нещо дългосрочно. Най-вероятно за самолетите. Или за някакви други инфраструктурни проекти, примерно. Всъщност проблема е, че няма информация за какво става въпрос. Иначе... Защо министър Горанов мълчи? Всъщност заместник министърката му, неговата заместничка, казва, че най-вероятно ще има два пъти актуализация. Веднъж заради бюджета за партиите и втори път заради самолетите. И това дава някакъв знак, че може би заради F-16. Добре е държавата да дава по-голяма прогноза по отношение на своето поведение за харчовете, нали, на месечна база. Това ще е полезно за всички, за самата държава. В момента липсва такава информация, изпреварваща напред. Не може да се прогнозират точно разходите и приходите на държавата до края на годината. Няма много публичност върху този процес. Намеренията на изпълнителната власт не са артикулирани добре в публичното пространство, не са аргументирани. Общо взето казват, гледайте си работата. Ние държим информацията, всъщност, както и за какво става с стрес-тестовете за ИРМ-2, защото той дойде началото на юли. Да, дълга тема. Интересна между другото. И последно, за да завършим с тази българска тема, защото Либра е много по-интересна, може би, за мнозина. Това, че пак от заместник министърката на финансите каза, че този излишък бил такъв временен в средата на годината. Това поставя стария въпрос. В България излишъка винаги е време, не до толкова, доколкото до края на годината той се превръща в нулев. Обикновено след едно масово харчене в декември месец с министерски постановления извън контрола на парламента, но това е, за съжаление, лошата практика. Либра, проектът на Фейсбук. Ние говорихме с Пас Иванов, IT специалист. Искам да чуя вашето мнение като финансист, защото наистина финансовия свят в Европа и в Щатите следи с много голямо внимание това, което става. Фейсбук има шанса да накара това, което нито един издател на дигитална валута до момента не е успял да направи, да накара регулаторите в развитите държави да вкарат този бранш в регулация. До сега щатския регулатор, европейските регулатори активно се дърпаха от тълкователни становища, от това да обясняват всъщност какво са дигиталните валути, за да не може да няма яснота. Когато няма яснота на пазара, големите институционални инвестори, големите пари, големите фондове, ако щете, не участват в този пазар, защото това е риск за тях. Риск от това да бъдат санкционирани, риск от това да загубят парите, те нямат лимити за този тип инструменти. Всъщност не се знае какво точно. Обаче сега ефектът на обема е страшен. Аз казах 6 пъти размера на еврозоната в тази Либра или в потенциалните ползватели на това. И още нещо, това не е спекулативна така. Да, Фейсбук използва... Не е спекулативна валута. Използва организацията на стабилните, така наречените стабилни валути, които всъщност не са... Биткоина не е такова нещо. В ситуацията на Фейсбук това е един фонд, представете си, в който има твърди валути, долар и евро, в някакво съотношение, може да има и други валути. Този фонд издава акции. Тези акции всъщност са Либрите, дигиталната валута, която всеки си купува. Аз имам 1000 лева или 1000 евро. Да. И си купувам от Фейсбук, да кажем, 500 либри, които са на този смартфон. Да, и с него плащам в ако има къде. Бакалина. Да. Което ми е гарантирано от Visa и от MasterCard. Нали? Това е схемата общо, взето, което Зукърбърг предлага. Всъщност, ако си представите, че в фонда на Фейсбук има само долари и вие имате 1000 долара, давайки 1000 долара на този фонд, те ви дават 1000 либри, защото 1 либра ще е равна на 1 долар. Тоест в фонда ще има точно толкова долари, колкото ли... Упростявам малко схемата. Там, разбира се, се предвижда да има някаква кошница от други валути, но в общи линии това е системата. Получавайки достъп или по сметката си във Фейсбук, подчертавам, което е друг проблем, защото Фейсбук не е регулиран финансов оператор. По сметката си във Фейсбук тези либри може да обменяте с други
потребители на Фейсбук за сега само, тези пари и да получавате някаква стойност от тях. Това може да са онлайн магазини, може да е нещо друго. Това е идеята за всичко това, но по принцип в световната финансова регулация има два вида регулация. Вие когато давате пари на някой, вие сте давате пари или на банка, срещу което получавате вземане от тая банка, това е депозит, банковата сметка е всъщност вземане от банката, или получавате финансов продукт, акции или облигации или някакъв друг вид финансов инструмент. Тогава се намесва финансовата регулация върху инвестиционните компании. Тоест, вие давате пари или на финансово регулирана банка, или на финансово регулирана инвестиционна компания. Когато давате пари на Фейсбук и получавате либри, не се знае кой трябва да регулира Фейсбук. Освен това, как така Фейсбук държи парите ви? Тоест, къде ги държи, къде ги държи парите на този фонд, портфела на този фонд, къде се инвестира, който всъщност ще издава либрите, защото това е отделна организация, не е самата Фейсбук. Няма отговор на тези въпроси. А защо самите регулатори подхождат сериозно този път? Пак заради обема ли? Абсолютно. Фейсбук е изключително така сериозна организация, както всички знаем. Тя има голям отпечатък върху обществения живот на много държави и в модерния свят е непреодолим фактор, бих казал, в много отношения, дали в политическа гледна точка, знаете какво става в щатите. Така че, когато те решат да направят нещо и го обявят по този силен начин, шумен, бих казал, регулаторите в големите държави започват да слушат и те наистина имат шанс за първи път от 10-ти години насам, може би, откакто това е някаква тема на пазарите, да получат тълкователни становища или да, Фейсбук, да получат някакъв вид сигурност по отношение на регулацията на тези продукти. Това би било революция. Изключително интересно и ще продължим да следим темата наистина, защото е революционна. Какво означава това, че Марио Драги и Джером Пауъл казаха, че ще продължават печатницата на пари и че може би ще свалят лихвите? Има, това ли е признак на валутни противоречия, войни, които се задават? Марио Драги няма много избор, както сме коментирали друг път с вас в това студио. В Европа ситуацията не е такава, че лихвите да могат да се дигат и печатницата да спре. Просто възстановяването е прекалено слабо, забавя се и ЕЦБ просто констатира това, което всички виждат, като вербално интервенира с конкретно коментар на Марио Драги от тази седмица, че ще се прави каквото трябва да се направи, за да се поддържа икономиката на Европа стабилна, включително се даде перспектива от 2020 година края да не се вдигат лихвите, което е много лоша новина за европейските банки, защото техните маржови продължават да бъдат ограничени и те ще губят пари от това. И това ги удушава. Така, а отвъд океана? В тази ситуация, когато еврото започва да отслабва поради меката политика на ЕЦБ, всъщност свет няма много голям избор. Те не могат да си позволят да дигат лихвите. Това е само един от аспектите на проблема, защото долара ще започне да пускат много бързо спрямо еврото. Ако забележете, в Европа лихвите си останат отрицателни или падат още повече, пък в щатите дигат. Нали, това веднага ще насочи парите към американския долар. От другата страна е Тръмп. Който беше много гневен на Драги. Който първо твитва по отношение на Драги няколко интересни неща, след което се обърна към Джером Пауъл, нали, в неговия типичен стил. Той разкри пред медиите и целенасочено бих казал, че още в февруари месец обмисля със своя екип от съветници процедура за отстраняване на шефа на Федералния резерв. Това е абсолютен прецедент. С цел да съществява публичен или политически натиск върху него. Разбира се, Джером Пауъл даде вид, че не го интересува тази тема. Даже имаше официално съобщение, че той се чувства изключително сигурен и закона на негова страна. Но факт е, че той го казва, значи, че това е стигнало до него силно, това съобщение. И резултата беше заседанието на борда на Феда от тази седмица, където те дадаха нова перспектива за лихвената си политика до края. Промениха политиката си на 180 градуса. Точно така. Което е това, което искаше Тръмп или не, и така завършва. Да, точно така. Миналата година, октомври-ноември, се считаше, че има 3 вдигания на лихвите тази година в щатите, около 0,85% общо. Сега са заложени около 2 намалявания до 0,5% до края на годината. Много благодаря, Никола Янков, финансист.